И здравейте YouTube, това ми е първи епизод. Сега ще игра с Oriel. Колко ще го ми се звучи. Аз съм Fox HD. Аз съм Морела. Така, къде ще играеш? За връбчето. Аз принцип ще да игра ботлин. Хубаво, АДЦ ли ще играеш? Да. Хубаво, аз ще игра съпорт. С кой ще играеш? Люшон, някой не знам, Джинкс може би. Добре, аз ще игра с Бичкрайм. Играйте с Бичкрайм. Колко хубаво звучи, Бичкрайм. Много ясно. Винаги си. Няма ли започваш? Снимам, в момента сме в Руския, но няма снимаме само там. Снимаме в Нордика. Нямам винаги с Орела. Понякога ще снимам и с други мои приятели. Значи на всеки 50 абонирани, ако искате, на всеки 50 абонирани, в сряда ще пускам бонус клип, на който можете да спишете имената, ако искате играете с нас. Всеки вторник, когато пусна клип, ако искате, пишете с кой фричент искате да снимам. И дано ви хареса. Запишем и готов служить. Защо? Дано ви хареса видеото. Приятно гледане. Але, хавте, кога стана 11 без 20? Без 15, тази? Не знам. Запишем и готов служить. Да си играли с урак? Не, в никакъв случай. АП или Адам? АП, защото имам там урони. Автокурни. Няма сапорт. Танк. Съпорт АП. Танк. Еми даде. На АП руините имам броня, имам и маджик резист, така че. Ще объркани. Руни ли бяхме ли маса? Руни. Руни. С мъка жого ли ще играеше? Надали. Не се игра. Аз вече не играя с него. Тапян. Кейтлин. Не, Джинкс. Айде не се играе Джинкс. Хубаво, Лушан. Хубаво, аз взимай Кейтлин. Семета, само да победим. Ай, фаст. И се оправи и спеловите. Аз съм ги оправил. Не си. Абе, надъсане. Спеловите! Къде е лиш? Сама съм го бил. 100% шмуцка. О, ясно. И 3, 2, 1. Готово. Ай, вече снима. Така, готово. Ого, мис Покчан. Мърчек. Оператор Симас Магаби. Але, хапе... Дончуш, че загубим. То пък Ясуло от наша отбора. Аз гледам Ясуло, Конг с кино, викам сега и сега да загубим. Nintendo му. Аз имам този скин на Уконг, Виждам. Project Ясуло. Проект Ясуло. Райс. Охо, мъфато и Зилен са при нас. Трябва да ми още няколко игри, за да чета някакъв ранг. Ото искаш да снимаме на ранки. Те знам. Ако искаш. Хубаво. Значи следващия епизод, ги зрители, ще е на ранкет игра. Установихме го сега. Райзен, защо Рафато играе с флашителя? А защо пък да не? Защото е необичайно. Бутнах си мишката. Ми ти си тъп.
Не колко. Няма да стигне. Ще обясняваме понякога как се играе с героите. Зависи... Значи, ако играете... Няма нищо няма. Нищо няма. Няма. Хубаво е да се вземете Нищо да се... отколкото това. Аз в принцип си вземам това, но вие ако искате си вземете и другото. Аз си вземам винаги 3 полшенки и една полшна с мана. Удрах се. Може че сега обяснявам на хората как да играят с блицкранка. Абе, точно ти ли е? Но ясно. Ти ще обясняваш за Лусиан сега. Абе, не обичам да обяснявам. Чай сега. 20% стена. 20% стена. Чакай. Хора, ето тук точно. Тук съм 90% стена. С блицкранк. Аз И с 30 не си. Тук не съм, тук сега. Тоест пък къде отива е? Защо? Къде? Прозилен. Тоест тъпля е. Ай, махайте се. Махайте, татка. Има ли вард? Няма вард, ще са варни. Да, ай сега да вземем, да ти помогнем. Джабок. Шибания джабок. С джабока. Виж го. Чакай. Ама ела ми са клати пред мене. А защо биш мен, ма? Гадня джабок. Сети, че беше там. Не знам защо, ама момото за мен е доста слаб джунгъл. В началото на играта говоря. Фортуната. Значи за блицкранк е най-важно да хващате винаги децето. Принцип е така, но... Да, но някои тъпанали не знам за какво бързо... Магай се от мене! Не, махни се. Не знам за какво дърпат съпорта. Да, разказвайте за нещо за Лусиан. То тук ме снайпчопа с тия мизерни неща, е. Чак да ми стане забавно. Чакай! Том фарм. Не! Дорече съм. Хилнахта. Тук паси за големия миньон. Така, мисна ли е? Факта дури. Бубе! Да! Най-накрая дръпна някой. Не съм ли про? Не. Махне, тебе който пита. Питам зрителите. Ай, убий шибания ми. Не, да. Стоп, не. Няма нищо. Hadouken! Хубавото вече няма помощ в мана. Кръв де. Добър се. Да се рай. Атроген! Таком бях готов да си бия нещата, е. Не. Той си гледа на миньона. И си ги. Едното. Те вече ма дразнат. Кажи нещо за Лусиан, как да играят хората. Защо им да... Момо би трябвало... Как това не оцели мен? Оцелите е. Оцели теб. И тебе. Не оцели мен. Значи, не съм ви. А момото идва, дами и господа. Тук сега ще се назлобим. Да. Атроген! Не! Шибаният зелени, дай му спид. Така.
Ела тут. Няма мана. Ти нямаш мана. Няма мана. Защо не си взема на поша? Поушенка. И след малко ще ми свърши поушенка маната, но все пак не са напълни dinate. А момо ти си тъп. Сама щях да е дълго. И момото ни ли да застави. О, виждам ли шпет. Пак те хвана мене. Какво стана тук? Не. Какво направи? Айде да тръпня! Не, аз съм тъп. Да, знам. Умри, бе. Умри, фада. Ние били джунглер. Да. Утре сме на дъска. Май, защо? Защото трябва. Сега ще стане 15 юни и си одим. А, за теб за мен е 30. Загуби няк. Си пък мизерни. Но поне нали няма уча до 30. Аз съм до 15. Ама като сметнеш, че я матури. Зад си прецакат. Матури имам. Си прецака на бацка. Лошо. Така. Пак ли бе? Не мена! То ме тръска да имича. То да не е на това. А не бе, на дъше. Не. Няма как да убивам още ли. Те с мизерници къде изчезнат. Жалко производство направили печалби. Мопа и сопи. Най. Не. Не. Махнем се от живота. Шпя. Дръпен някой. Айде бързо! Не. Тофък не спадам. Няма да е. Защо? Защото да знам. Да пък! Това е що слако е? Лагна ми адски мощно. Отивам да лагна дракона. Да, да ма фейдва. Ала ще си да. Или пък ела да помогнем на Амулото за дракона. Те му помагай. Не, той ще пресанява. Танк нема кутия. Добре. Той е капанал до смайка. Да знаете, че някой път може да снимам само с музика да ни говоря. Така че не се притесняйте, жив съм. О! Така всяка колеч, ма ти не можеш. Мога по-добре от тебе. Вчера с Моргана кой ги правих? Но само вчера. И днеска. Вземи големия. Не. О. Hadouken! Не. Искам гощо така. На България. Ама ти не си знаеш интереса ми.
Това мизерник има ult. Това е интересно. И ти имаш ult. Да, обаче неговия ult е по-страшно от моят. Като си бил улта върху мъжото, не трябва да бием. Защото ти не чете. Загуби се. Не, кой дръпна? Вижте. Але, Шайзен ба. Аз съм бе. Не, ще го да заспаса там. Чакаме за бафа с това. don't touch my police. Тут е ничего. Ну фабил. Се. Няма се. Иде скача. Защо би? А тая игра загубихме. Да. На мен вече не ми се играе. То, тъпя. Аз докато чакам да прибереш, то ми отъпя. Че тъпя? И ти като си нуб, то... Аз Да. си. Фак. То виж го Ясуто, брат, 1-4. Мисля така. Защо в руския в Нордика има най-много идиоти? Конец серии убийств. Да, и за те препоръчвам ви да не играете в руски и в Нордика. Там са най-големите тапанари, обитаци и както искате... Бързо помагай. Това се впашна. Те, че нямам мана. Това е мизерник. Не. Виж Перикус, мизерникус. Идея да... Бе по-бързо. Що нямаш бъфа слот? Защо нямаш бъфа слот? Защото нямам толкова голд. Имаше. Серия убийств. Нема. Бутошките са 1000 и онова перелинката или каквото е там, нам е 700. Ако бях го купил, нямаше да съм атаки. Шайзен. Това има ли бъфа слот? Да. Тя първа е точно прави блюдост. Дами и господа, не правите тази грешка. На Miss Fortune не взимайте като първи айтъм блюдост. На никой да къде не взимайте бъфа слот. Откъде? На Джинкса можеш го преживееш, брат. Не, аз не мога. Можеш. Не мога. Фак! Ват! Какво направи момче? Ръката ми мина през нея. Да. Ако призная, значи на 5 метра от нея. Тогава. 5 сантиметра ми. Обаче не е минал през нея. Изчезнахте. Фак, виж какво става така. Рън! Идата. Много ще... Тук са там, тук петимата дойдоха. Бия. Гледай, Ясута тук. Ясута, се. На майка ти путката. Най-съсъ. Ха-ха. Айкон. Хайде. Трябва ми още 100 голд. Елате. Трябва ми така. Добре.
Хайде, ела ме! Стига крещи. Подявам, брат. То слиза. Не са ми толкова. Вот. Не бе, тя ще тръска да има. То спокойно ли са, ма извиня? Так, коска черно. И дай по-бързае! Чавка. Ало, крути си масцията, моята. Не искам. Сега джавка е. Имаше бъв стол вече. Да, имам. Да, мах що там. Той защо бил и так. Не, пришма. Върши си работа като сапог. Аз съм аз. Так, пътска не ми харесва. Мъфото да ни тръгна джангъла. Значи не. Значи. О, Той гапът в количката на митва. Остана бомба уби Райс. Райса уби. да видя. Ису! Взема тръгвам. Да, взехме. Взех ли го вече? Ти се провали. Не, наистина ще провалиш. Ти ще се провалиш, тук се трима. Амала, ти си 3-2. Имаш 2 умирания. Ти пък имаш едно. Прави разликата. Пак ме хвана, Мисля Гарна половинка път на почти фулбът. Добре. Гаджо. Взех си 10 пригод. Натам. Май год. Не, не искам да бъда. Днеска. Найн. О, маса. Нищо, това е работата на сапорта да спася шибаните адиците, които са тъпи и не бягат. Нормално няма. Аз са флашнах да ти пусна щита. Какво толкова? Пак се зареди. Да, си 260 секунди. Какво толкова? Ама то Ryzen 6D. Много хубаво. Защо мъфото... Добре, тото па се идва от тази коцка. Не! Идвам! Виж какво става. Ти няма да умреш. Да. Няма. Както гледам. Да се беше бил, но беше убил поне един. Нямаш как. Нямам търпение да дойде на време компютър. Защото стоя, когато снимам игра на 16-17 В момента лапред. А? Тоест насичаш. Ами леко ми лагва, ама не много. Абе на зрителите да не лагва. Не друго. И тогава става лошо. Ого. И сега ще пусна предишната да прави да се обработ. В смисъл клипа да се прави, защото фрапса ми ги сваля на такива. Когато ми започва играта ми спира фрапса и започва на ново. И за това от една игра ми излиза 3 клипа. И трябва да ги направя на един.
What? О, виждам мизерен. Се доближавай до мене. Не. Дай сама. Мерси. Шайцът ба. Вас убили, мерси, че ми каза. Не знаех. Мислих, че още съм жив. Колко значи стане? Някой ми дай. Да фак томат. Аре, толкова време, че стих. Докато ме убият. Не, трипъл си прави. Квадра. Сма, прави квадра. Уби го. Квадра, къде му е пентата, бе? Where's the... Чака, my пента. Ще ми се дай моя. Проблема е, че няма да има пента. Това маймото ли? Ти мътвото е убил, Emperor. майни. No, ja? Мит. Ще направим като филмите. Да ги пъщим, брат, да ги пъщим до някъде. Я ги чупим се. Отбой да обърка се. Че мога да гледат малки лица се. Не, че аз съм много голям, бе. Ясно. Да хода ли за мафа? Да се взема и там. Който познае на колко години съм, му давам едно левче. Пращам по спиди. 13? Какво? 14? Не. Познах ли? 13. Не. 12. Не. 14. Не. Значи 14 си е. Не съм. Значи давай левки. Добре, айде. Даме господа вече. Ама това не са брои, още не сме го пуснали. Как не сме го пуснали? Аз познах. Даме господа. Тя коцки идват към нас. Махни се там, махни се. Долу. Целих ли някой? Да. О, Муму. не, изпусна, ги можа там. Не, момче, там е. Там е шайзена. Да. Идей дърпарайс. Така, дръпни бари. Вие си бити там, бе. Аз Не. съм те, бе. Той не си има. Вие. Не. Да фъткаш ще ми пред всички, е. Пак ти се! Малко се убили. Мерси, че ми каза. Не знаех. Шкост. Тебе убих ли това? Да, бал. Трипъл кил. Тук! Чай в момента правим нещо, е. Квадра? Пента? Пента! То още една квадра направи. Драка! Убийци драка! Дарги. Той се е върнал, мръсен към мръсен. Да, е. То така не може да си направи пента. Да, защото трябва да е някакъв супер добър майман. Най. Не. Е, Виж го къде е то лишпер мърсен е. Чебам се отка. колко ти не ме скоро не таскал. Трябва да ставам 6:30, пък да ставам, да отивам в 7, да съм в спилката. Пак, Махни се от около. Ида. Не бе. Скача.
Рейна. Не. Гарен зад нас. Гарен. Чай за някой скочи. Не се, за помощта! Напът. Не. 3 секунди да утен. Ау, млече! Не гледам, знаете как е. Еснах! Оле, еснах ти ви! Пръсте. Чай защо там просто Гонга не трябва танка. Важен мизер. Така, мамут. Дай му! Имам 8 секунди. Хронор. Вуконг. Няма, брат. Той ще ни изкери играта. Аз кера игра. Кереш си, ти газа си не можеш да си избършиш, играта ще ни кереш. Абе, каква е тази мода на Ясуо да се взима хидра, бе, човек? Боже, йоп. От началото на... Не, от средата на този сезон гледам Ясуото да все с хидра. Не. Мафа той. Остави саппорта, той е без... Ой, аз спору. Союзник убит. Трябваше да изчака съм флаш. Ще взема... Да блюдостър. Окей. Човек. Нямам търпение да ги лед гейм, ако сме ги летим до тогава. Всичко става, това взима гарене в един. Право цепи. Следващия клип с кой ще играеш? Не знам. Да ще демонстрирам малко лиси. Лиси ли? Хубаво, аз ще... Значи трябва сме дул топ, значи. Добре, значи аз ще... Ама... Къде? Пак ли в Руския? Аз на Васко нямам лиси. Той го има, е. Добре. Той го има. Тук много. Не да паникам. Аз просто не видях. Той го има, колко пъти ти го кажа. Просто не ми се играх в мобзика в момента. Тъпо е там. Там не струва. Той тук не е тъпо, ама. Их то... Махни се. Fuck you. Гонг. Сега се чупи кога кърта. Дай, шлагите е. Те едно. Така, шлагите се на... Това го правилно. Аре, Това е, не знам къде съм. къде си? Отска. Не задълго. Ого, виждам мизерникус. Мастият ти какво прави? Прави неща. Гледай по лицето. Квадра! Аз умрях, бе. Идиот. Ето му направо. Ето гадаме. Замина. 6-9. Сега ще умре. Чай малко, аз що не върва, е. Къде си? И викам, що не мога да се взема айтъм. Ау. Свиква съм да игра мили, че да им влизам в лицето, да им тряскам, да им игра бе. Героят, като ти влезат в лицето, ти тряскат да им, че се махат. И като игра да къбат направо. Свикнал си да изкачиш до лицето. Свикнал си да изкачиш до лицето. Давай.
обичам да скоча така да натраска нинджа и да се чубам оттам, като Кали. Кали. Точно, Кали някакви еволюи. Трябва само да правиш. Да си паш кода. Калито. Пио. Абе, трябва да си биш магиите през. W. Ут. Пио. И няма. Не, иди го да... Ето има фото, да. Момента Олич Пир демонстрира как трябва да играеш Акали. Как трябва да спамеш клавиатурата. Извинете, трябва ги слите, ама понякога излъдам извън нерви. Nintendo. Питах ти Ориел, Орчо, кого? Добре, то мизерни също умира. То може да стане целият тим. Кой Обаче е? трябва да стане Мумото. Муму. Дай го. Добре. Вие кой бие? Много съм бързи. Не? Да, може да спедим. Аз ще Тук кога сме путнали колата, Ние бутнахме. Кога? Още когато деснахме. Кога? Си кога е? Долу, не спирката. Да, бе, някакъв влизам в час. И казвам на... Защото се къснях, влизам в час. Някакъв викам господина. Доброто господин, той ми казва. Ти си добро утро, сядай. Право ми пълни душата този господин. И ми хареса. Кой е господин? Не, гърц. Арцист? Да. То мой пич брат. Просто уникален. Така е. О, видя ли прото е? Някакъв бие си да боите. И си минам да боите. Бъри! Толкова да не. Два той е в убилт. Кой бе? Луконг. Кога го направила? Те съм. Дали са взели барион? О, не са. Пускай лука! Не пускам. Някой си пусна ли? Че му се оттука, трябва да си взема. О! Само го бесиката. Не! Тя ми беше да си да е. Ясуто вече няма барион. Гимин да бил дъстър, ще взема един ляс изпара и ще ги... GG! Аз съм Формула 1. Аз пак съм Шумахер. Нига Шумахер. О, 467 USB. Идей по милион, ще отрепе. Чуле! Шпе. Кой викаш? Ще репортна. То сега мое. Мой сега. Всичко сега мое е. Идей пипа. О, зекба! Чай, че иди се от тук, няма. Интересно. Кой дръпна е? Никой. За малко да взема да дръпна на купи. Няма, никой не. Аз не знам какво да правя. Не. Не. Добре, Окунга умира. Или пак не. Стой ги. Малко хил. Не!
серии убийств. Почти избегав. Сега. Взема един джие. Защото отивам от мозък. Да не миркам. Фак. Умираш, мълчи. Не трябва да. Идей с спирка. Не знам с какво, ама се спира някъде. И от тук също се умираш. Загина. Фак. Аз се провалих. Но, трябваше да миниш и от тук насам. И да дойдеш насам и коя ще прехвани. Танк върса с танк. Не са превърнати. И amo автоматично, не? Конец серии убийств. Що има плю? Дами и господа, вижте какво. Ще ме измисля. Така че няма влизам. Виждам иллюминати! Къде? Ето! На куличката! Къде? Чакай! Чакай! Горе на количката? Да, където е кръвта под нея. Има триъгълник. Виждам иллюминати. Нека, вие сега ще намеря къде има иллюминати. Ще докажа, че Риот е иллюминат. Ще го докаже. Надали. Доста. Ама Да надали. се ставят никъде. Ама ни дали. Стане на количка. И ще изнесем. Не, махти сопене, не. Ето защо? Не! Не танка, Еми, толкова нахи се рада, че няколко на... Ай, Толичка. то се умира. Не! Тук вече не изне тук. Тото нещо. Бягай, амумо, бягай! С цената на живота си. Дай, ще скочи. Защо? Защо, амамо? Защо? Също. Не трябваше да дърпаш танка. Ами, аз и съм виновен, който дърпам. Да. Аз ти мога да си чупа ръката. Трябва да можеш да дръпнеш някой. Като примерно Зиля или Мис Фортюн. Ами, ще да ти дърпа някой миньон. Да. Много добре. Сега ще намеря... Ого, Блиц ходи тъп. виж. Да. Тама ще ти покажа един който ме... Нищо няма. И да го дърпа. Казаха, че дефни ще не да ги нападаш. Пак аз съм виновен. Бътнаха динамит количката. Бейсика так се опия. Али. Ще взема кошевите. Къде си? Къде са? Ингибитор противника почти восстановлен. Има барон сли. 30 минута. Ще взема барето. Ха-ха, аз съм брек. Или шпир. Аз си да вътре ще... Вуконг, идвай по-бързо. Не, точно също. Не. Защо съм остал? Thank you for that. Бъде, виж как се появява барона. Да, знам. Дай ме господа гледайте. Ще А така.
Какъв то слова? Това не е то. Пускатка! И аз умрях. Изнесоха ни къде се пади. Точка някой фокус на мен. Да, толкова. Чекай. Възможно решение. Но надеждата съществува и благодарение на До Конга е само Адама, то не е един танк айтъм. Не, то вижда той е лиш пет. Пак за кил, зелени към ръсен. 121-9. В началото ми кереше играта супер хубаво. Ваша башня уничтожена. Всяка къде последно да отида. Ваша башня уничтожена. Да пък? Бътнах ли не се отдури? Абе хора, трябва да бутнем само един хибитър и една кола. И после Nexus. Да, и Nexus. Nexus лесно ще го бутнем, айде. Абе, сега така подпиши така и като. Сега ръшвам. Дома ги няма. Ваша башня Ще не. Так, пише ръш и... се разпръсва. Сега трябва да взема Джей. Се укорим на дракон. Аз имам ли? Никой освен Оконг няма балон. Но те па земите спасат. Сега така. Ще вземем дракон за няма и 5 секунди. Заваря Да, с скоро 10. това. 10. О, по-ми кръщиш ме. Какъв ти това е? Какъв то слово е бацка? Айрашки. Ти имаш ли Джия? Не, нямам джил. Казах Джия или Джи. Не. Тъпя му се върна, майне. Не да дърпа никое. Чакаме Муму. Мърцата ме. Трябва да се да отзапът никой. Аз трябва да седа отпреди. Истината е, че 25% от човешките Макар че не съм някакъв здрав танк. Пак трябва да седа отпреди. на земеделието. Айде. Къде го конкура? Назаде. Аре, момче. За какво заспатам? Аре. Сега я се отя някъде. Ай, човек, как си тя професионални купите? Професионални. Му скачам. Гаджа. Убити го. Браво, още един. Ей! Бутече ги! Добре, не го бе. Това тежка 591 кило е. I love you. Дефит. И, драги зрители, това беше от нас. Много ви е харесало клипчето. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре. Ако не ви е
харесало, дайте палец надолу, приемаме всякакви критики. Ако искате нещо, което ви е дразнило, да го помена в другия клип и всичко най-хубаво.